И много специално от Чорбаджийто, патроните, за най-красивите младоженци, за цялата фамилия. Нека бъдат живи и здрави. Пристигат 160 точки за оркестъра, за най-красивото младо семейство. От Чорбаджийто, патроните, специално. О, поздрави си, Еборак е тая жа мутренския специално. Печавески о шефи специално него са 100. За малкия шеф, за наследника. За братски и за чорбачията 100 точки за оркестъра от Дори Миглена.